Пътуваме за... Къде? Кажи! Аж бързо. Ще вадя пистолета. Пътуваме за баня и ви взимам с мен. За минерални. Пси. Пси не е тук. Писто събори с пърленката. Какъв беше този надпис на немски? Как се пише? Пушенето убива, затова пия. Да си знаете. Ама ти не пиеш. И не пушиш. Колко е красиво. Механа, пълга. Механа... Облъчвата. Това е толкова красиво. Ще снимам и другите неща. Другите неща са по такива местни ястия. Добре, отличата. Изгледат много вкусно. Тя да ви снимам от механата, но надежда нямаше бактерия. Само една снимка тук ще я покажа. И беше много вкусно. Кажи нещо. Нещо. Че много. Ти снимам коремчета. Сега сме си пуснали да гледаме красавицата из Вяра. Ти си много висок, искам да се оплача от него. Не ми остави в механата си поръча цедено мляко с сладко от боровинки и ми каза, хапа една хапка. И аз нали хапах една хапка и след това си го изяде цялото. Не ми остави сладичкото, а толкова сладко имаше на дъното. И сега ми купи една медейка и каза, яш медейката. Ама то сладичкото от боровинки е по-хубаво. Пи се. Добро утро. Всички момичета, които гледат, ще ме разберат. Има басейн с минерални води, но аз не мога да вляза, защото имам цикъл. Да. Игнорирайте гащите, които сме сварители панските. Вчера поне влязах малко в басейна. Съм много доволна от този крем на BB Garnier. Уникален е. Много да съжалявам. И аз съм отговорена за този коректор и преди, но на Catrice е най-хубавият коректор, който някога съм имала в живота си. И вече това ми е трета паковка, нещо такова. Скоро ще пуснам тази спирала на L'Oreal. Така, се видим. Добре, няма да се види. Ще оставя тук снимки на L'Oreal Париж. И сега става много дълги. Сега ще ви покажа. В принцип съм най-доволна от Maybelline спиралите. В принцип там своята спирала не те отправите така, защото влиза въздух и така е склонна към изсушаване на спиралата. Да, знаете, въздуша изсъхне спиралата. Затова, когато сложите, видите само един път и готово. Но не е нужно постоянно да правите. В принцип. Нещо е такова снимала. Обаче аз, нали, нещо като трик, може би, не знам. Ето така. И започвам да ви изтълнявате.
това си изцапано. Но се измиваш и всичко окей. Продължаваме с хайлайтера, който вече почти има топчета. Но той и аз не го оставям. Това е на Катрис. Не, есенс. На жена няма как да ходи без чай. Този ми е просто моля някакъв ден. Ефтин час. И това също е някакъв ден. Даже промоцийка. Без промоцията моля да са. Така. Също това. И направя сърцата и тръгваме. Трябва да си лека и дрехи, а не с пижамата. Ще да сваля на бързо. Да си правя прическата, да си облека дрежките и да, ще се видим. Да ви покажем правя. Това е много яко между другото. Трябва я да си сложа. Е така с деца за кръв. Първо отиваме на етнографския музей, защото четвъртък е до 12 часа работи. Странното на него е, че на първия етаж е пенсионерския клуб, така че в пенсионерския клуб отиваме. Готов ли си да станеш пенсионер? С GPS-а си бори. Той има слона. Здравей! Да! Не вижте какво куче. Палпа! Палпа! О, ще ме изядеш на една хапка. Има там кокошки. А? Няма се сборя ли? Така са си украсили. Коледни. И това тук са много яко. Интересничко. Лъвчо. Искам да снимаме това. Колко е красиво. Писе. Планината, както виждам, уникално. Знаеш, писа, че аз традиция да снимам кошовете. От едно време ще те кошове. Много са важни. Обаче вървим по пътя, защото тротуарите са много зле. Скал. С нашата вътре се заблудите.
Сянката, писе сянката. Това е много гадно тук. Много е кално. Шумно тук. Ой. Да, готина е. Ако имах такава къщичка, майко, ама нямам. Така, до кръговото се намира паметника на Ленин и Георги Димитров. Ето го тук. Снимаш се с Ленин. Стани. Суха ли? Дай се снимам. Аз си взех билинки, той си взе каквото е бе? Чоп някакъв. С салам. Ами малко няма сирене в моята. Ма за гладния е супер. Виж как си украси. Искам да ям от салам. Странен е. Много кют. Значи, това е на църква. Коневица. Как? Коневица. Коненица. Коневица. Коневица ли? Как коневица? Кончета. Сигурно кончета тук са имали. Пенсионерски клуб, ама е по-градски. Тук има някакво питачи. Сергийка. Влизаме ли? Включена. Дали ще отворя? Не. Изглежда старо. Той си влезе нашия. Стай. Кабелна телевизия. Сега ще прикарвах кабел. Аз си обикарам като вкъщи. Пак нищо. Какво става? Чакай, че. Какво стана? Как си го измислите, бе? Къде е? Горе на площада, да. Значи да знаете, информацията в интернет е невярна. Горе, по-нагоре на площада. Само от нас може да го разберете. Айде. Опа. Тук нагоре? Или тук нагоре? Вече насам. Добре. Вижте колко много е охички. Късно. Сладичко са си го направили. Значи на къде? Това е кметството на Баня. Музейна сбирка. Там, тук ли е писа? Тука. Значи да знаете, до кметството на Банята е етнографския музей. Не е в пенсионерския клуб. Наречна информация в интернет. Има такъв банкомат. Но през месец май на 2012 година се взима решение двете сбирки да бъдат обединени
но със съдействието на община Разлог, на кметство село Баня, на Народно читалище Просвета се извърши ремонт на тази зала и музейната сбирка беше преместена тук. Разбрахме, че вашата баня се опрете над 5 милионите за годишно тук, което била разрушена градската баня. Да, обществената баня вече не съществува от около трета седмица, може би, защото преди известно време тя беше продадена и на частни. Общината вече е разрушена. Които е много жалко. Има изготвен